Hallo und herzlich willkommen zu unserem podcast. Стига вече стоя немски, време е да продължим на чист български. Аз съм Божидара от 10-ти клас, а вие сте с първото издание на NECCAST. Това е една продукция на клуба Ученическа цифрова медия. В навечерието на Коледа срещу мен ще седнат различни хора, с които ще си говорим по теми, които ще бъдат интересни за вас. Аз предлагам да започваме. Следващият наш гост е учител по изобразително изкуство в гимназията. Тя е много популярна, като наскоро стана и библиотекар в нашата гимназия. Това е Дея Симеонова. Здравейте, госпожа Симеонова. Здравей, Бажи! Поводът да ви поканим днес е всъщност дейността на вашия клуб Арт Терапия. Може ли да разкажете така малко повече за него? Ние сме вече клуб с някаква история. Вече сме на 2 години. От миналата година стартирахме и смятам, че сме доста полезни за това наше натоварено учебно заведение с много изпити, класни, контролни, особено сега. И това е едно оазище наистина за учениците да могат да отдъхнат, да се социализират. Изключително важно е това, че се социализират, тъй като общуват ученици от най-различни паралелки, най-различни класове, които интересно, че до сега, примерно 10-ти класове, 9-ти класове не се познаваха. Идват и осмокласници, които тепърва ще опознават всички и смятам, че им е много приятно най-напред това социализиране. След това, разбира се, имаме различни техники, чисто психологически, които са в арт-терапията. И те спомагат на тези, които са по-хиперактивни да се балансират, на тези, които са по-плахи да заявят себе си и да излязат от тази притеснителност. Това е всъщност функцията на арт-терапията с средствата на изкуството. Да може, тъй като арт-терапията не е само изобразително изкуство, но ние в случая с това се занимаваме, тъй като това е моя ресор на дейности, с средствата на изобразителното изкуство, да можем да помогнем наистина на учениците поне един ден от седмицата, така да свалят учебниците от гърба си, въпреки че може сутринта да са били примерно на немски или на олимпиади, както днес, но след това да могат малко да починат и активно да починат обаче. Ще ми кажете ли всъщност кога се провежда клуба? Провежда се всяка събота от 2 без 15, 14 часа почваме, но се събираме 15 минути. До 4:30, когато вече сме си оправили всичко, ни оставаме последни в училище и подреждаме с охраната, заедно заключваме училище. Всъщност, изискват ли се някакви специфични умения за участниците? Трябва ли те да могат да рисуват на много високо ниво или целта е просто те да си отпочинат, да се социализират? В никакъв случай това не е подготвителен курс по рисуване. Не е за художествена академия, примерно подготвителен курс или за много напреднали ученици, които искат да се доразвиват, макар че то не пречи. Получават се и тези неща допълнително, но не е това целта. Целта е всеки, който има желание наистина да направи рефлексия, саморефлексия най-напред към себе си чрез творчеството, да го постигне и да може наистина да със средствата на арт-терапията да може да постигне един баланс вътрешен и релакс, който е много необходим за вас, мисля аз. Съгласна съм абсолютно. Имате ли някакви прояви в клуба? Прояви миналата година активно участвахме в една инициатива на Столична община, специално клуб район Възраждане, да правим едни големи яйца великденски, които дълго време стояха пред общината. Включихме се там. Нали? Говоря за не нашите ежедневни задачки, т.е. ежесъботни задачки, а някакви външни неща, които ни се даваха, креативни. Тази година една наша участничка, Вики Трайкова, спечели второ място в конкурс. Участваха 3-4 човека. Все още така стартираме с конкурсите. И спечели второ място с грамота, медал, предметни награди. В Бургас имаше едно читалище, много интересно
направи конкурс за рисунки на домашен любимец и на грижа за животните. Така че тя се представи блестящо, което е много рядко софийски участници да бъдат така наградени и оценени. Значи сме били най-добрите. Много участвахме сега с проекти, ами по-скоро с предмети, картички, украсени фигурки за ЛХ, всякакви други предметчета, заедно с цялото училище, разбира се, но ние с моите подопечни 3 седмици вече това само се занимаваме, даже включително днес приключваме, тъй като втория базар ще бъде утре. Така че събрахме доста материали и чувам, че много добре се продават. Вие знаете по-добре от мене, защото вие сте хората, които имат грижата да ги пласират нашите произведения. Така че и с благотворителност. Тепърва ни предстои да поработим и за една изложба, която ще се направи паралелно с предстоящия патронен празник, концерт. Сега ще видим къде ще се проведе. Дали там ще бъде изложбата, дали в училище ще бъде, но с патронния празник също ще имаме едно участие с картини. И понеже съвпада с Великден, вероятно темата ще е великденска. Отново малко цвят да въведем и красота, така че имаме много интересни такива намерения. Още конкурси, на които смятаме да участваме. Така че тепърва ще се чува за нас. Понеже вие сте библиотекара, новия библиотекар на училището, исках да ви питам, имате ли някакви бъдещи творчески планове в библиотеката? Абсолютно. За до година да сме живи и здрави, вече когато се подредат нещата, тъй като в момента все още сме в един преходен период на дооформяне, до управяне, ще направим един клуб по интереси или просто клуб приятели на библиотеката, където всички желаящи съвместно с клуба по арт-терапия ще могат да се запознават много по-отблизко с книгите, с фонда, да помагат примерно за поддръжката вътре в самата библиотека, преподреждане, почистване, ако щете, на всяка книга. Това са много приятни такива занимания, каквито ние някога като деца сме правили в нашите си училища и там сме попили тази любов към книгата. Така че се надявам вече хората да знаят, че освен бюфет и шефката, вече шефа, в училище и около училище има и библиотека и да бъдат по-активни. Така че тепърва и това ще се разработва. Радвам се да го чуя. Последен въпрос преди да приключим. Исках да ви питам за изложбата, която е в училище. Тя свързана ли е с арт-терапията или е свободна за всички класове? Тази изложба, която ежегодно правим и сега вие рисувате точно вашия випуск и 9-ти клас също, тя е по-скоро свързана с работата на Лайстунг, първи срок, която не е по програмата на МОН. И трябва аз като художник да измисля нещо такова, което да бъде интересно и полезно за вас. Не само сухата теория, която е в учебника, тъй като не работим по учебник. И аз от 9 години съм, извинявам се, не са 9, по-малко са, 8, съм преценила, че най-добре е вие да се докоснете директно, фронтално с голямото изкуство. Тоест, всяка година е посветена на някоя годишнина на художник, на течение художествено, както беше миналата година с сюрреализма. И тази година работите, както знаеш, големите, т.е. 10-ти клас работите с Дейвид Хокни, много прочут художник, жив класик английски, а пък малките, 9-ти клас, работят вариации по картини на Иван Милев. Така че следващата изложба пак ще бъде около Великден, около патронния празник, ще я наредим. Тъй, че тя е дело повече на лайстунгите, не е дело на арт-терапията, но както виждате, аз съчетавам няколко неща, 3 в 1 като едно добро кафе. Съчетаваме ги, така че на едно и също място пред библиотеката и в библиотеката се провеждат 3 неща. Така че изложба, в която очаквам вашите произведения скоро. Картинки, които са вече вътре, които се правят от участниците в арт-терапия. Те са вече малко по-към кабинета на психолога.
И съответно вече в библиотеката се провеждат друг вид занимания и ще се провеждат друг вид занимания. Тъй, че ето ви дейност колкото искате. Въпрос е да има желаящи участници. Аз мисля, че проблем с желаящите нямаме, тъй като даже надхвърлихме бройката. Идват дори ученици и миналата година идваха от други училища, така че сме се прочули, мисля, не само в нашите географски ширини. Радвам се да го чуя това, че така е популярна вашата дейност. Благодаря ви много за участието и до другия път. И аз благодаря. За мен беше чест да съм първият поканен гост, така че благодаря. Междусрочната ваканция, някъде края на януари 2026 година, сградата на немската гимназия ще се превърне в снимачна площадка за нов късометражен български филм, като проектът събира млади таланти, също творчески екипи и важни теми, които докосват днешните тинейджери. А новината е също, че могат да участват и съученици от нашата гимназия. Казвам добре дошли на нашите гости Мелани и Кристиан, които са в главните роли на филма. Здравейте! Здравейте! Здравей. Може ли да кажете така нещо малко за себе си? Ами аз... Да почна аз. Тази година се дипломирах в надвис, в класа на професор Ивайло Христов и съм в момента на щат в Пазарджик. И да, това е. Я кажи малко ти. Аз те първо започвам. Да, той Аз сега влязох в надвис, сега съм първи курс при професор Пламен Марков. А преди това бях 3 години в школата на Башара Хал, Зафира Раджаб, Дениза Павлова и Елеонора Иванова. Тя се казва Студия Контекст. Така, каква е темата на този филм, който ще се снима в гимназията? Може да кажете нещо повече? Да, бих искала да кажа на уточнение, че това са 3 филма, трилогия. Добре, интересно. Да, трилогията се казва Да бъдем заедно. Първата част, първия филм се казва Да бъдем себе си, втория филм се казва Да бъдем приети и третия филм Да бъдем глас. Основната тема на филмите е различието и как то се приема от училищната среда, от съученици, от учители и всъщност най-вече тинейджърската тема. Тинейджерите, вие. Да приемам, че филма се развива така в нашето време. Всъщност времето е от 2024 август месец до май 2025. Тогава се развива действието в трите филма. Ясно, ами какво точно ще се снима в гимназията? Какви сцени? Да започнем от там, че ние сме брат и сестра. Аз въобще не подозирах, че цял живот се подготвям за това нещо, защото аз имам по-голяма сестра. Ние обичам те, тя ме гледа. И ние сме в различни училища. Аз съм 11 клас, тя е 12. По-конкретно за моя сцена има една сцена, в която ще има конфронтация от страна на целия ми клас срещу мен, свързана с един видеоклип. За тази сцена ще ни трябва 20 момчета и момичета, които да приличат, разбира се, на 11-класници. Да. И също така да кажем, че сме в различни училища. Той учи в едно училище, аз в друго. Но сцените от моето училище в коридорите ще се снимат в вашето училище. И ни трябват различни ваши съученици от от неговия клас. Така че ние приветстваме всички ваши съученици, които искат да се включат. Ще снимаме от 31 януари до 2 февруари 2026. И също има срок за записване. Това беше 4 януари. Тук виждате това, което QR код, който да сканирате и да попълните един онлайн формуляр. И ще се радваме да ви видим там, защото пък кой знае, може да искате да станете актьори като нас. От този снимачен това да бъде процес. началото. Началото, да. Да, защо не? Ами добре, повтарям още веднъж.
до 4 февруари беше вашия срок. Точно. Януари. Януари, не февруари. Извинявам Много е се, важно. януари. Сега ще кажа защо. Защото на 10 януари ние ще имаме репетиция, свързана с тази сцена и точно тогава ние трябва да сме готови вече с хората, които ще бъдат снимани и затова просто срока е до тогава. Да, и да повторим само снимачните дни. 31 януари до 2 февруари 2026. Да. Радвам се Така че ви много, чакам. че участвахте в така нашия подкаст и ви желаем успех при снимането на филма. Много ние благодарим и ви желаем и вие на вас. Да. Следващият наш гост е Сиян, председател на шахматния клуб в нашето училище. Здравей, Сияне! Здравей. Първи въпрос, от кога всъщност се занимаваш с шах? Ами, грубо от 4-5 годишен. Тогава може би първата ми партия е шах срещу баща ми, който е моят първи учител. Имаш ли някакви други дейности, освен шахматния клуб в училище? Занимаваш ли се извън това с шах? Да, има един младежки център, в който всъщност преподавам шах. Добре, примерно някакви хобита? Да, обичам да свиря на китара. От време на време също така рисувам, обичам да ходя на ски, на риба. Кога е създаден вашия клуб? Създаден е миналата година, но формално съществува от тази година. Записванията вече стават, нали, с някакви декларации, а не с просто Тоест, аз това е искам. формалното Да, нещо, да. ясно. Добре, каква е вашата дейност? Ами, като цяло основната цел е да се забавляваме. Иначе, понеже това е нашето общо хоби на хората там, отиваме там да се учим, освен това, да ставаме по-добри. Кога се провеждат вашите срещи? Всяка събота от 2 часа, като всъщност от тази година имаме и учител, който е Извън училището или от... извън Ага. училището. Мгм. Нужно ли е новите участници на клуба да имат някакво ниво, примерно напреднали, начинаещи или това не е от Не, голямо без значение? значение. Може да дойде всеки. Може да дойде човек, който за пръв път хваща фигура. Тоест, вашия учител ще го предразположи да... Да, Имате ли някакви успехи? да, доста бих казал, като един млад клуб. Имаме вече 3-4 купи. Ходим по състезания. Миналата година във възрастова категория 8 до 10 клас победихме всички училища в София, класирахме се за републиканско и на републиканското станахме 7. А това означава ли, че новите участници могат да са от 8 до 10 клас само или... Не, може да влезе всеки. Защото освен това имаме и възрастови категории за 11-12 клас, 8 и 10. Имате ли някакви бъдещи планове за напред за клуба, да се разрасне или по някакъв начин да го промените? Ами да, ако колкото повече хора идват, толкова по-добре. Аз ще съм още по-щастлив, защото всъщност аз съм инициатора все пак. И ако видя, че още хора тръгват по пътя, който аз съм започнал, ще съм много горд. Благодаря ти много за участието в днешния подкаст и ти пожелавам успех за напред с шаха и още толкова купи да ни донесете в училището и се да се радваме на вашите Благодаря, дано. победи. В края на днешния подкаст ще видите интервю с Волен Драганов, ученик и спортист 11 клас. Здравей, Волен! Благодаря ти за участието ти с нас днес. Здравейте от мен на всички зрители и слушатели. Аз искам да благодаря на организаторите на подкаста за поканата. За мен е чест да бъда част от него. Ако някой те вижда за първи път сега, можеш ли да разкажеш с няколко думи за себе си и какво са танците за теб? Ами съвсем накратко, обобщено бих казал, че аз съм 17 годишен ученик от 91-а немска езикова гимназия, чиято страст са спортните танци и заемат една голяма част от моето ежедневие. Добре, хората си мислят, танците са 100% талант. Ти би ли се съгласил с това твърдение? Не бих се съгласил. Да,
факт е, че талантът допринася изключително много за развитието и за уменията на един танцор, но както във всеки един спорт, лично според мен, дисциплината и трудолюбието са основни компоненти за това да се развиваш и да стигнеш до най-високото ниво, защото един талант без да бъде развит не е достатъчно. Да. Предполагам, че правиш много тренировки, за да постигаш своите успехи. Как изглежда една твоя седмица, горе-долу? Колко често имаш тренировки и неща свързани с танците? Една обичайна седмица включва между 4 и 6 тренировки седмично, като 2 от тях са задължително през уикенда, освен ако, разбира се, нямаме участие или състезание някъде. Тъй като моята партньорка живее в Пловдив и ние с нея успяваме да тренираме заедно само през уикендите, така че те са винаги заети с тренировки или състезания и през седмицата успявам 2-3 пъти да тренирам също индивидуално. Като каза за твоята партньорка, според теб, кое е най-важното, за да има хармония между двама партньори? Все пак танците са екипен спорт. За мен, тъй като са екипен спорт, комуникацията е от най-голямо значение, тъй като тя допринася за това да се разбирате кога ще тренирате, по какъв начин и е изключително важна за това да двойката да се развива и да има общи идеи за това как танц трябва да изглежда, на кои състезания ще се ходят и като цяло каква е идеята на двойката, затова бих казал добра комуникация между партньора и партньорката. Както ти каза, често ти се налага да пътуваш по различни състезания. Последно разбрах, че си бил в Абу Даби. Можеш ли да разкажеш малко повече за това преживяване? То със сигурност ще остане завинаги в нашите глави и ще го помним цял живот, тъй като на това състезание дойдоха двойки от най-висок калибър в света, тъй като те са на върха в момента в спортния свят, в света на спортните танци. Те са най-добрите и това да имаме възможност да ги гледаме на живо беше наистина незабравимо. Успяхме също да се снимаме с тях, да разменим 2-3 думи, което беше уникално изживяване, признавам си. Също за нас беше чест да вземем участие на такова престижно състезание, а и разбира се, локацията беше нова за нас, не бяхме преди там, така че със сигурност ще го запомним за винаги това преживяване. Тук в Европа, къде сте били и с какво се различава от това в Абу Даби? В Европа сме били на много локации, примерно бих казал Испания, Германия, Гърция, Италия, в изключително много европейски държави сме били. Това, по което се различаваше състезанието в Абу Даби е самата федерация, защото за жалост, както в други спортове, спортните танци са разделени на няколко международни федерации с различни организатори, съдии и така нататък. Това състезание беше на една различна федерация, която лично според мен и според много други специалисти е най-добрата в момента, тъй като там са най-добрите танцори, най-добрите треньори като цяло. За първи път взехме участие на състезание от тази федерация и със сигурност бих казал, че се усеща разликата в сравнение с други състезания в Европа и мислим за напред да продължим да взимаме участие в тази федерация. Какви проблеми мислиш, че има с спортните танци в България? Има доста клишета по този въпрос, доста мнения. Наскоро дори имаше филм за това. Кажи малко повече твоето мнение. За жалост, спортните танци в България не са тези спортни танци, които са на повечето места в чужбина, тъй като спортът не е толкова популярен, няма толкова много деца, които дори да знаят, че спортните танци съществуват, съответно няма и достатъчно треньори, които да развиват школи и аз лично виждам този проблем, че като споделям на близки на мен хора и като цяло
има това обществено мнение, че този спорт е женски и че в него мъжът няма работа, само че то е обратното, нали? То е спорт за двойки, изискват се както момичета, така и момчета. И още един основен проблем, който аз намирам, е, че няма достатъчно треньори, които да развиват детски школи и да търсят деца, които да се амбицират дори да пробват спортните танци като хоби или като спорт професионално. Има ли максимална възраст, след която не можеш да започнеш да се занимаваш с това? И какво би казал на някого, който иска да се занимава с спортни танци, но си мисли, че няма талант или пък вече е твърде възрастен? Ще почна с въпроса отзад напред, като кажа, че никога не е твърде късно да се запишеш за който и да е спорт, включително и спортните танци. Ще дам един пример. 7-кратна световна шампионка Ана Матус е почнала да танцува на 17 годишна възраст, наколкото съм аз в момента. И това е един от многото примери, че никога не е късно човек да почне да преследва мечтите си и да се запише за това, което желая. Така че бих препоръчал на подобен човек да се запише, да прави това, което желая и да го прави с страст. Супер. И финален въпрос. Какви са твоите цели за 2026 година? Както винаги са били, целта ни, тъй като съм с партньорката ми, целта ни е да продължаваме да се развиваме, да продължаваме да ходим на състезания от най-високото ниво в света и най-вече да сме живи и здрави, защото това все пак е спорт, контузии се случват, но за щастие за сега не сме попадали на такива инциденти, така че бих обобщил това. Това е най-важното. Благодаря на Волен Драганов. Преди да се разделим, това са олимпиадите през януари месец, които тепърва предстоят. На 10 януари ще се проведат олимпиадите по химия и физика, а в следобедните часове са тези по история и география. На другия ден, т.е. на 11 януари, ще се проведе и олимпиадата по немски език. 17 януари е датата за олимпиадата по български език. Последната олимпиада за януари месец е на 24-та дата по биология. За тези, които се интересуват от олимпиадите по философия, както и по астрономия, последните дати за изпращане на материали са съответно по философия до 5 януари, а по астрономия до 16 януари. Пожелавам на всеки участващ в олимпиадите много успехи! Благодарим, че гледахте нашия подкаст. Не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате за нас тук, както и във всичките ни Instagram страници. Весели празници!